Здравейте хора, днес ще ви покажа една тренировка от поредицата Тренирай с мен. Тренировката е в домашни условия, тренировката ще е за трицепс. Ако останете до края в видеото, ще ви разкажа за едно от най-ефективните упражнения за трицепс. Нарича се трицепс дипс, или сега ще ви го покажа, за да не говоря много, тренирам и се, надявам се и вие да сте в добро настроение, на вас да ви се тренира. Това упражнение, което ще ви покажа, пак повтарям, нарича се трицепс дипс и е едно от най-ефективните, едно от най-добрите упражнения, което поне на мен най-много ми харесва, това е едно от любимите ми. Преди да го направя, ще ви го покажа, сега ще правя някои серии, ще ви го покажа как го правя, какво правя, ще поговоря за това нещо. Обаче идеята ми е, че това упражнение мога да го използваме за загрявка. Било то, примерно, вкъщи, в домашни условия, както съм аз в моята стая, нали, прави са причастни, това е моята стая, моята си стая от едно време, аз тук си живея в тази стая, това ми е стаята, имам легло, имам си масички, шкафчета, футьоли, както и да е. Малка ми е стаята, няма много място, нали, тук виждате вратата се влиза, след това е банята, веднага да не разводнявам темата къде живее и какво живее. Идеята ми е, че това ми е леглото и понеже аз мога да правя тези трицепсови дипсови, за които ви говоря, мога да ги правя оттатък, имам футьоли, имам стола, някой път ги прави там, но за по-добро застопоряване леглото ми е тежко. И сега ще ви покажа една серия, за да знаете за какво точно става дума. Значи има различни вариации. Нали, аз примерно сядам на леглото или както се стоя на леглото, по едно време ми се прави и почвам. И ръцете са ми горе-долу на раменете. И започвам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нали, знаете, говорил съм ви и друг път. Тук идеята е колкото можем повече бройки е по-добре. Тоест, ако можем 10, 12, 15, нали, е по-добре, вариант е повече. Особено тук, при моите дипсове, които аз правя на това легло, нали, това е моето легло, на леглото, което ги правя, леглото ми е по-ниско, т.е. напрежението и натовареността на мускулите ми е по-малко, отколкото ако съм, примерно, правя кофички на успоредка. Там цялото тяло е цялото тяло е фанато просто на една успоредка, нали, там няма такова, не, много по-трудно е там, нали? Докато тук е много по-лесно, в смисъл по-малко е натоварено, самото движение е по-късо, нали? Самото свиване, самото изтласкване от този мускул играе по-малко роля. Вариациите, които аз правя 2-3 серии, значи аз това, което правя 2-3 серии нормално, т.е. 2-3 серии правя, ръцете са ми прибрани до тялото, 2-3 серии нормални. Правя една серия с широк хват, правя една серия с по-тесен хват. Защо го правя всичко това? Ами защото това нещо аз усещам, че ми натоварва трицепса под различен ъгъл. Тоест, самият трицепс, както отзад, нали, от рамото до лактия трицепса, различният захват по различен начин ми натоварва трицепс. Тоест, различни влакна от самия мускул, от самия трицепс ми се натоварва. И затова аз сменям хватовете, като по този начин се надявам, нали, целта ми е да натоваря трицепса под повече ъгли, под повече различни начини и просто за по-голямо натоварване. За да не говоря много, правя втората серия. Нали? Като втората ще ви я покажа, примерно, втората ще е с по-широк хват. Пак е същото, просто ръцете са ми на по-широко разстоянието, виждате хвата и само това, между другото, е най-лесното. По-широкият хват още по-лесно става. Дори не ги броя, правя колкото мога да откат. Както се казва, гледам да са около 10. И над 10 е добре. Изправям се малко, ще седна и тука, надявам се да съм в кадър, надявам се да ме фокусира телефона, защото аз снимам видеото ми от телефона, там ми е бюрото, преди време там ми беше компютъра на това бюро, но понеже компютъра ми е стар и, както се казва, му мина времето, аз съм с лаптоп, от другата стая имам лаптоп и използвам лаптоп, той не че е нещо по-мощен или нещо кой знае какъв компютър, но става просто, че лаптопът е преносим, нали, удобен, не мога да си го месец да поставите. И лаптопът е бърз, лесен, включвам само, гледам код, гледам или свършвам някаква работа на лаптопа, нали, той ми е в другата стая на една масичка, там гледам и телевизия. Докато тук, примерно, съм изчистил съм си стаята и виждате, тук си тренирам, спа. Значи тук в тази стая само спа, тренирам и имам шкафови с разни мои вещи и неща, които дори ни, нали, не ги показвам, защото са страшно много разхвърлени са, нали, имам лични неща, които не искам да показвам, нали, примерно имам
знаменца, флагчета от отбори, където съм ходил да играя едно време, бях футболист, аз съм ви споменал в моите видеа, имам, нали, флагчета, някой да ни каже, че съм от някой отбор или нещо, нали, т.е. за да ни... Нали, затова те си мои, това си мои кътчета, които съм си направил така лични, интимни, в които аз съм си запазил някакви такива сантиментални предмети, които имат за мен стойност. Те иначе по принцип са, нали, за мен може и да има това нещо стойност, това флагче или този предмет, но за другите може да не е така. Така че затова не ги показвам. Показвам ви моя сак. И това видео го правя, защото понеже не можем да ходим, нали, виждате сака къде съм го паркирал над главата ми. Защото си го преглеждах, случайно стана идеята ми за това видео и изобщо желанието ми да запиша това видео и желанието ми за тренировка дойде от сака, в който видях, че имам някакви стари неща и стари дрехи и дори стари хранителни добавки и реших да проверя какво имам в сака, видях дрехи, видях някакви неща, реших да ги извада, изпрах някои неща, тук си подредих моите стая, поизчистих, нали, спретнах така малко, поизчистих, поизпрах, понаредих малко и ми се освободи едно пространство, което реших, че е идеално да потренирам малко трицепса. Започнах с една-две серии от тези дипсове, които ви покажа, кофички. Нали, направих малко лицеви опори и сега пак се върнах към трицепсовите, но просто исках да го направя видео, исках да ви го покажа. Правя още една серия с тесен хват, което е малко по-трудно. Значи тесния хват е ето така, нали, нормалният хват е така, широкият хват е така, по-широк. Нали. Широк хват, нормален хват, тесен хват. Сега ви показах първите две серии с двете упражнения, сега ви показвам с тесния хват. С тесния хват е малко по-трудно. То е същото като предишните, просто ръцете са по-прибрани. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Трудно е, не е лесно, не си мислете, че е лесно. Ако някой си мисли, че е лесно, опитайте го и вие. Всичкото, което ви трябва, значи съвети за правилно изпълнение на това упражнение. Първото нещо, което трябва да внимаваме, за да избегнем нежелани неща и да правим правилно нещата, първото нещо, което трябва да имаме преди да внимаваме, това, на което ние ще правим тези неща, трябва да е добре застопорено. Т.е. трябва да имаме стабилна основа. Нали? Както ви обясних, при ковчиките тялото играе, там е малко по-трудно. Аз приноса пробвах, правя много по-малко ковчики. Нали? Не искам да звучи, занимавам се с тренировки, тренирам, опитвам.